не вливай ми сърце по трога. Млад съм аз, но младост не помня, пък и да помня не робя. Той, сто съм аз ви намразил и пред тебе с кръка погазил. Забрави той време, ка плачех, за поглед мил и за въздишка. Роб бях тогас, велики влачех, та за една твоя усмивка безумен аз света презирах и чувства си калтовирах. Забрави ти тез полуди, тез кърди вече любов не грее и не може се ти събуди. Там тез кръв дълбока владее, де всичко е с рани покрито и сърце зло, зло обвито. Ти има с глас чудесен, млада си, но чуеш ли как пее гората? Чуеш ли как плачат си ромаси? За този глас ми купне и душата и там тегли сърце ранено, там те се изгърви облено. О, махни тези думи отровни, чуй как стене гора и шума, чуй как етят бури вековни, как нареждат дума по дума, приказки за стари времена и песни за новите глила. Запей ми и ти песен такава, запей ми те, Войко, на жалост, запей как брата брата продава, как гинат сили и младост, как плаче сирот на вдовица и как теглят бездом дитица. Запей или млъкни, махни се. Там буре кръст по нове, а сара го слива на къжеве. Ей, моята вярна дружина, кажи ми, ако ни вземи кошал, аз искам често тук да загина. И пресвам с ръце, па се прегърна, и с песни кръхна тези деса. Ръцът и пея, дойде усъмна, и тъжа духа кръча. Но съмне вече и на Балкана, юнакът лежи, кръвта му тече, вълкът му ближи лютата рана, и слънцето пак тече ли? Тече. Майче си. Ти ли си, Марин, тъй жалън пел? Ти ли си мене 3 години клел? Та скитни ходят до чесен аз, и срещам това, което са раз. Бащино ли съм купил и мамин, тебе ли покри с дълбоки рани? Та моята млада, мале зелена, съпни и вепни, но да ги звем. Весело ме гледат и го другари, че с тях най-едно не се смея. Запей или мълкни, махни се, сърце ни вече трепти, ще хръкне и с глава ще стисне, там де земята гърми, тъдни, от векови страшни и злоби, и през мърна песни на гробове. Там буря кръщи клонове, а сапеки си има на венец. Зимам се страшно, зимам се страшно долови и пищи в тях зърно свинец. И смъртта и там мила усмивка, а хладен гроб сладко почивка. Ах тези песни и тази усмивка, твой глас ще ми вдигне за пее. Кървава да вдигна пивка, от коя любов не мее. От тога си сам ще запея, защо любов и защо милея. Кажи Димитър. Жив е той, жив е там на Балкана, потъно в кърви лежи и пъшка, юнак с дълбока на гърди рана, юнак в младост и сила мъжка. На една страна захвърлил пушка, на друга сапя на две струшена. Очи тъмнеят, глава се душка, уста покрина цяла вселена. Лежи юнака на небето, слънце спрямо сърдито пече, жатва пропене и в полето и кръвта още по-силно тече. Жътва е сега, пейте рубини. Dankeschön. Майче си, ти ли си мане, та изявно пела, ти ли си мене, 3 години клела, да скитни ходи с лучестен Ази и срещам това, защото се мрази. Бастино ли съм пропил и мани, тебе ли покрих с тълбоки рани, та моята младост, мале зелена, съхни и вехни люто язвена. Весел ме гледат мили другари, че с тях наедно и аз се смея, но те не знаят, че аз вече тлея, че моята младост слона попари. От те да знаят, приятел нямам да му разкрия с този душата я. Кого аз любя и в какво вярвам,
мечти и мисли от сто страдая. Освен теб, Мари, никого нямам. Ти си за мен любов и вяра, но тук вече не се надявам тебе да любя, сърце да гаря. Много аз, Мари, много мислях. Щастие, слава, да видиме двама. Сила усещах, то не желая, но за всички дела ми приготви яма. Цял, една клега, една остана, прегът твои мили да падаш. Да дори сърце младо, там душа страда, да се облаза в тебе. Кога ще има? Вижда ми си точно друго, вижди в тяло за какво стане очистно. Аз те спеш, тази пивка, кой гост ще ми видне за тебе. Кървава да вдигна пивка, от коя и любов не мее, пък и тогава само ще запея, що любя и що милея. Иван Иванов. Браво, сега. Който пие, да? Който пие, да? Да. Измъчили се? Не. Това вече ви звучи като закачка. Can you tell us a little bit more about those poems? Yeah. It's about...